средата на август лятната сцена на Варна е притихнала в очакване на поредната премиера. Тази вечер е кулминацията на поредното издание на опера в Летния театър с премиерата на Макбет. Вдъхновен от творчеството на Шекспир, Верди избира Макбет за сюжет на новата си опера. Написва музиката само за 4 месеца, а премиерата е на 14 март 1847 година в Театро де ла Пергола във Флоренция. Композиторът смята Макбет за най-хубавата си опера, но въпреки това 17 години по-късно прави нейна нова редакция, която е представена в Париж. В историята на Варненската опера това е втора постановка на Макбет под режисурата на Кузман Попов. На диригентския пулт е майстро Найден Тодоров. Макбет е една опера, в която много малко са позитивните герои. Главните герои повечето са всъщност хора, на които не искаме да се оприличаваме. И може би точно това е и част от идеята на Верди. Искал е да ни покаже как лошото в крайна сметка не може да победи. Дори трябва да кажа, че тази опера има два варианта. В един от вариантите самия Макбет накрая разбира, че всичко, което е направил, е било грешно. Но това, което за мен е тежало винаги в това заглавие, е точно това. Как да кажа, в мен е останало нещо детско и аз винаги съм искал главните герои да бъдат добрите, които накрая да победят. Слава Богу, доброто наистина побеждава в тази опера, но това не са главните герои. Борбата между доброто и злото е изначална и вечна. Превръщането й в сценична концепция дава свобода на автора, а чрез него и на героите да развиват и доказват своята теза, независимо на чия страна на човешкия живот застава – на съзидателната или на разрушителната. За Александрина Пендачанска Лейди Макбет е любим персонаж. Първото, което си спомняме, че майка ми донесе от някъде, те бяха, не беше плоча, бяха аудиокасети, запис с Клаудио Абадо, който дирижира, и Шарли Верет пееше Леди Макбет. Невероятен запис, невероятен, просто нещо феноменално е. И аз слушах и не можех да повярвам, че е възможно така въобще да се пее и каква е тая музика, и беше фантастично нещо. Зашемети ме просто и си казах, това нещо искам някога да го изпея. И
съм безкрайно щастлива и какво да ви кажа, горда, че успях да стигна до този етап в кариерата си, в който да мога да си позволя да изпея тази роля и така да се усета, че плувам в свои води. Вълнението на примата преди премиерата е осезаемо, защото за първи път ще се представи в ролята на Леди Макбет пред родна публика. Аз в живота си съм един много по-обикновен, прибран, умерен човек, докато тук в образа на Леди Макбет, Макбет е истински правилния начин да се казва, но на български е прието Макбет, затова така и аз казвам Макбет, но по принцип ударението идва на Макбет. Тя е... На сцената мога да бъда всичко, което не съм в живота. Но при всяко положение такава толкова е приятна за игра, толкова е обсебваща, толкова е манипулативна, толкова е силна и не просто силна на повърхността, тя е силна в самото си ядро. Тя е двигателната сила в цялата драма. Въпреки, че те са двамата взаимно свързани, Леди Макбет и Макбет са двете части на едно цяло. Един без друг те не могат. Те си дават един на друг всичко, което сами не могат. Тя му дава на него това, от което той има нужда, и той дава това, от което тя има нужда. Затова немислими са един без друг. Блестящия солистичен състав е и най-успешният български баритон по световните сцени – Кирил Манолов в ролята на Макбет. Макбет, който е тласкан от своята съпруга по пътя на властта и славата на всяка цена. Героя ми е един много горд мъж и много така, един голям войн. Драмата идва, разбира се, от жена му, която го тормози непрекъснато и тя е адски амбициозна, много по-амбициозна от него и тя е един зъл човек просто, като не се спира пред нищо, за да направи мъжа си крал на Шотландия. Но с цената на убийства, на жестокости, да знаете драмата на Шекспир, каква е, за какво става дума, да не я преразказвам в момента, но ролите са наистина много, много сложни, много пластови са, не са, не, тя нито тя е само убийца, нито той е само убиец. Там са дълбоки човешки драми, които ще се опитаме да изведем с благодарение на музиката на Верди, представени по страхотен начин от това, което е написал той. Deciso, quel bronzo eccomi in vita, non dire da un cano, esquino eterno, che nel cielo ti chiamo le feline ferro. Невероятното партньорство с моя съпруг на сцената Макбет. Този зловещ образ, който се изпява по такъв фантастичен начин от този истински прекрасен, благороден глас на Кирил Манолов.
но той на сцената се преобразява и ми дава всичко, от което имам нужда, за да се превърна в това чудовище, което всъщност е Леди Макбет. Но партньорството ни е много силно, много здраво и е от този тип партньорство, които правят вълшебства на сцената. Надявам се много да се получи. Може би, ако го нямаше предсказанието на вещиците, нещата нямаше да се развият по този начин. Но това е една много голяма теза, с която и самия Шекспир се е занимавал. Какво представлява властта и каква част от нас трябва да бъде тази власт? Дали властта трябва да бъде цел или тя е просто средство, за да се изпълни някаква мисия? В случая с Макбет няма мисия. Властта е мисията. И според мен оттам идва всичко. Когато властта е без мисия, тя е нещо, което е никакво, то се обезсмисля, обезчовечава, смисъл, изчезва хуманното в нея и в крайна сметка става това, което се получава в Макбет. Извършва се убийство, за да се стигне до трона. Усеща се нова, дори минимална заплаха за този трон. Отново се извършва убийство. Извършва се убийство след убийство, само и само да се запази една власт сама по себе си, без тази власт да служи за нещо. И според мен оттам трябва също. Брилянтният тенор, покорил не една и две световни оперни сцени, е Иван Момиров. Във варненската премиера той се превъплащава в ролята на Магда. Тя не е централна, но пред публиката в родна Варна отговорността да представи своя персонаж е още по-голяма, както от певческа, така и от чисто артистична гледна точка. Знаете ли, аз от години и години съм пребивавал и продължавам пребивавам в Рим, в Вила Бургезе. Има построен идентичен театър на Кралския Шекспиров театър, където има летен сезон и се изпълняват всички Шекспирови пиеси. И аз там съм имал щастието да гледам Макбет с най-големите италиански звезди, актьори на Италия. Но трябва да ви кажа, когато съм гледал пък реализацията на операта на Верди, Макбет в Штатсопер, съм излизал разтърсен. Колкото до моята роля, Макдъв, общо взето моята роля е една поддържаща роля. Това не е Трубадур, това не е Торандот, не е Калаф, не е Манрико, но има своето запазено место на протагонист, защото това е антипода на Макдъв. Винаги ми е много приятно да дойда във Варна и да работя с Варненска опера. Това е един прекрасен състав, оркестра, хора. Сега сме с майстор Найден Тодоров, с Арсенина Пендичанска в ролята на Леди Макбет, Иван Момиров и Диан Вачков. Екипа е страхотен. Това са едни големи певци български, елита на българските певци, бих казал, е събран в тази постановка. С Даниела Димова работиме прекрасно и много съм и благодарна, че успя да се забере такъв невероятен екип. Тази година сме и миналата с Камен също и състава на Варненската опера, който е изключителен. Певците са на невероятно високо ниво. И оркестър, изобщо и хора е разкошен. Но тази година просто целият вокален състав и Найден е... Не мога да ви опиша каква радост е. С Найден просто всичко лети и отива нагоре.
такава невероятна енергия има този човек и такава, такова задълбочено разбиране за тази музика и такава връзка с партитурата, но и с певците. Така ни слуша, така ни помага. Ние сме приятели, толкова, как да кажа, естествено се случват нещата, когато се случват между и приятели. А трябва да кажа, че моите колеги са толкова талантливи, защото това не са само певци. Ролите са толкова музикански, толкова деликатно са изработени. И освен това са големи актьори. Става дума за всички мои колеги и от двата състава. Това не е обикновен спектакъл. Това е един, мисля, така, без претенция, но едно гала представление. Още щом започва работа над операта, Верди разбира, че този път обичайните музикални средства за изграждане на противоречивите образи на двамата главни герои няма да са достатъчни. Според него Леди Макбет трябва да притежава рязък, приглушен и мрачен глас, оркестърът да свири под сурдина, а сцената да е изцяло тъмна. Подготвям се много дълго и много щателно и така чета повече литература странична. Разбира се, научавам цялата опера, музика, партитурата. Разчитам не само моята партия, разчитам и понаучавам и на колегите ми ролите, защото все пак това е една цялост, която не може да учиш само на парче твоето. Трябва да знаеш какво се развива, когато ти не си на сцената. Много трудна, много, много дълга, страшно много бои в нея трябва да се извадат, защото де-факто тази опера е 50/50 театър и пеене. Ако ти оставиш да те води само пеенето, ще загубиш актьорската част. Ако оставиш актьорската част, ще загубиш пеенето. А двете заедно дават една емоция, която не само за мен, надявам се, че и за публиката ще е много силна. Всъщност, истински ми достава удоволствие да пея тези бързи пасажи. Тези също големи скокове от много високия регистър в много ниския регистър. Те са също типични за този първи Верди, които аз много обичам. Така че, моят глас се чувства тук действително в собствените си води. И тази роля е за това толкова много я обичам. Тя ми е просто удобна и приятна за пеене. Oh,
това е особеност на гласа ми. Така съм се родила. Сега въпрос на известна техника е да овладееш тези тонове, но така или иначе това, този голям диапазон, гласът ми е много нисък и е много висок същевременно, това е природа. Но това е един типичен глас, който има своята ниша. Това не е истинския голям драматичен сопран, както на нашите големи драматични сопрани, като Гена и много други. Нали? Това не е, моя глас не е, няма нищо общо с това. Аз в този смисъл не съм голямото истинско типично Вердиево драматично сопрано. Но в същото време пък моя глас има други особености, които са много подходящи за точно за тази конкретната роля на Леди Макбет. Защото е тъмен. Верди в едно писмо казва, това трябва да бъде един много тъмен глас с добри колоратури. В Макбет можем да видим много неща. Можем да чуем малко Риголето, малко Травиата, малко Набуко, малко Реквием, малко Аида. Но всичкото това е нещо изпълнено с друго съдържание, с друг смисъл. И това прави тази опера много интересна за мен, като човек, който познава като цяло творчеството на Верди. И за мен тя е едно събирателно на неговото творчество. Разбира се, подчертавам отново, че в тази опера има и нещо друго, крайно нетипично за Верди. Главните герои не са онези, които да харесаме. Жеме! Премиерата на Макбет в опера в Летния театър за маестро Найден Тодоров с този артистичен състав е истинско творческо преживяване. Аз като диригент, като застана отпред, ако го няма състава, който да тръгне с мен, се явявам в ролята на някакъв балетист без смисъл, без тази красота на балета. Защото каквито и движенията извърша, аз не създавам музиката. Музиката се създават музикантите срещу мен, а в случая и оркестъра, и хора на Варненската опера дават съжелание. Аз съм им много благодарен за това, защото за един диригент най-важното е да вижда обратното, че музикантите му дават. Тези музиканти осмислят моята работа и тяхната всеотдайност заедно с тези феноменални солисти отпред, мисля, че правят това заглавие да бъде нещо много специално.